Искаш ли да танцуваш с мен? Как прави тя ръчичките, мамо? Хайде и ти. Ей. Сега ти казва, че трябва да стъпваш на различни цветове. Червено. Не позна, зайко. Къде е червеното? Казва ти да се върнеш пак на жълтото, защото си сгрешила, миличка. Червено. Къде е червеното? Ей, позна. Пак мърдай ръчички. Блю. Къде е синьото? Къде е синьото, Киара? Браво! Green. Зелено. Еми, ти кажи къде е? Какво ти каза? Blue. Синьо. Каче на синьото. Пак ръчичките трябва да местиш така. Като не. Казаха ти да се върнеш на жълтото. Оттам... Зелено! Много бързо се измори, бе, танцорки. Не ме махне с ръчичка. На мене. Смивка ще получа ли? На това момиченце махна, така ли? И тя така танцува с ръцете, добре. А ти как танцуваш? Я да те видя? Добре.